Здравейте с поредната порция въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Мартин Лозев пита, какви са шансовете на Рено през 2019 година и има ли възможност, ако Red Bull Honda се окажат провал, те да завършат шампионата пред тях. Тоест да се качат още една позиция напред в първенството, защото през 2018 завършиха на четвърта позиция, а Red Bull успяха да ги изпреварят в първенството. Не, че това беше някаква новина. В крайна сметка, какви са шансовете на Рено наистина през 2019 година? Един доста интересен и често задаван въпрос. Рено в последните години успяха да преизградят екипа си в Енстън, да назначат над 150 души нови служители в него, да обновят цялата инфраструктура, да обновят, примерно, суперкомпютрите, да обновят CFD, системите си. В крайна сметка тима постига всички свои цели, след като върна собствеността си върху предприятието, там където някога Рено спечели световните титли през 2005-2006 година, след това продаде и така нататък, и така нататък. Стъпка по стъпка планът е изпълнен и следващия етап от него обаче е постигането на подиуми през тази година, дори на победи. Дали това е възможно? Аз си мисля, че още е малко рано да отговорим. За мен развитието, напредъка, който те имат, наистина следва предварително изградения план. Голямата загуба за тима със сигурност е арестуването на Карлос Гон, защото в крайна сметка той е двигателя на цялата компания. Той е този, който е визионер, който дава насоката за развитието, дава енергията за развитието и той беше в основата на взимането на това решение те да се върнат отново в Формула 1, след това да направят стъпка по стъпка, да изградят отново автомобил, отбор и всичко останало. Миналата година обаче представянето наистина завършиха четвърти, постигнаха целта си, но представянето им бе доста колебливо. Имаше състезания, в които буквално не намираха верните решения в настройването на колата, в интегрирането на новите компоненти. Успяха да надвият отборите в средата на класирането, но да се преборят с Red Bull Honda, за мен тази година ще бъде наистина много трудно. Разбира се, много зависи от това до каква степен Honda и Red Bull ще бъдат на нивото, на което всички очакват да бъдат. Защото в крайна сметка за Red Bull се знае, че тъй или иначе шасито им ще е добро, може би най-доброто. Honda вече след натрупания горчив опит са много по-напред в всяко едно отношение. Първите дни на тестовете нямаха никакви проблеми този път с издръжливостта на системите, тъй че провал от тяхна страна, като онзи, който имаше с Макларан, едва ли изобщо някой може да си помисли, че ще има. Да, натрупаха опити миналата година с Торо Росо, използваха буквално Торо Росо като тестови автомобил, както на времето 83-та година с Спирит, преди да влезат в Формула 1 с Уилям, с Макларан после. Имаха един много мъничък тим от Формула 2, с който работеха, направиха си двигатели и тогава нещата се случиха. Тъй че и това решението с Макларан има така една съвсем различна история и предисторията. Мисля си, че за Рено ще бъде много трудно. Инвестициите обаче, които отбора прави, дават надежда, че те действително ще направят по-голяма стъпка в сравнение дори с тези, които направиха в последните две години. По какъв начин обаче ще влезат в голямата битка, предстои да видим. Да, развито е всичко. Развито е шасито, развита е задвижващата система, интеграцията между тях е много по-добра. Имат пилот, победител в лицето на Дани Рикьярдо, 7 победи в Формула 1, опит като състезател, който може да извади максимум от един автомобил дори в състезания, в които не се накланят везните към него. Огромната част от тези победи дойдоха в надпревари, където съвсем Red Bull не бяха фаворити. Тъй че Дани е страхотно попадение, страхотна възможност за Рено
да видят наистина нивото, до което достига техниката им. Защото Хюлкенберг е изключителен пилот, много стабилен, много спокоен, но той няма, може би в някаква степен, няма този заряд на шампион, на победител, на пилот, който е изключително агресивен в определени моменти, в останалата част от представянето е по-спокоен. Тъй, че с Дани имат и тази възможност да проверят до каква степен колата им е достатъчно добра, дори не в квалификационен режим, толкова колкото в състезанията. Мисля си, че представянето им ще е много любопитно, много интересно. Самите решения по колата, дори в хода на тестовете, които започнаха да демонстрират, да изпитват в хода на изпитанията, примерно оформлението на задното крило, тук начупването на извивката между основния елемент и този, който слиза надолу към задната гума, други допълнителни детайли дават идея за това, че те действително работят много агресивно в развитието на колата. През тази година ще обновят напълно и Вили Шатион и предприятието си във Франция, където правят двигателите за движещите системи и където вече те се готвят за 2021 година. Рено е дългосрочен проект, дори и тази година да са под очакваното ниво, в малко по-далечен план, наистина 2021 година, със сигурност си мисля, че ще бъдат вече една от силите в спорта, защото пак се връщам и на голямото финансиране, на голямото развитие, то е на лице. Те няма да изпитват примерно затруднения от типа на онези, които със сигурност ще имат част от останалите в средата на класирането. И ще могат да се адаптират и пак от тази гледна точка, нали, доста остро атакуваното решение на Даниел да премине при тях. Може би един ден ще има малко по-различна светлина и към него, но за сега, честно казано, не мисля, че ще им е лесно да променят класирането си от миналата година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.